Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моето морско синче. Както виждате, той е в клетката му. Когато няма да бъде задълго тук, ще оправим клетката и тогава двете морски... Издадох тайната. Да. Утре ще идва приятела на морското ми синче. И да, вече е време да ви кажа какво ще бъде то и плъм, как ще се казва. Утре ще идва друго морско синче, което ще бъде женско и ще се казва Софи. Да, съжалявам. Това е брат ми, само че този ще се казва Колди, където още не знам как да се казва, но просто съм красива така, за да мога да му казвам за време така. Но вие може да предлагате имена все още, но мисля да се казва Алекс, Голди, защото те ми по-харесват, колкото Джиджо и другите, но нищо, ще видим. Софи, подходящо мъжко име за Софи. Какво има? Аз сега не знам. Какво име, но нищо. Айде, дигнете палче нагоре, абонирайте се на моя канал, харесайте го и довиждане. Дигнете по-точно натиснете камбанката, за да получавате известия, когато аз казвам клипчета и да. Ударете един лайк и чао!